Панчаревското езеро е разположено в края на Панчаревския пролом. Намира се на 12 км югоизточно от центъра на столицата в посока град Самоков. Езерото е разположено на река Искър на 600 метра надморска височина. Дължината му е 3 км, широчината 400 метра, а дълбочината 15 метра. Цялата територия около езерото е все още незасегната от замърсяванията на големия град, което позволява тук да се развива разнообразна дейност. Можем да кажем, че на територията има създадени всички условия за риболов. Срещат се различни видове риба, бабушка, костур, сом, каракура, слънчева риба, уклей, червеноперка и други. Това обяснява и голям интерес от страна на рибарите, които още от ранните часове бързат да запазят удобно за тях място. Някои дори остават до късните вечерни часове с надеждата да хванат колкото се може повече. По източния бряг на езерото минава живописна панорамна пътека, от която се разкриват красиви гледки. Пътеките около езерото са особено подходящи за разходка и отдих. Голяма част от младежите използват пътеката за бягане и разтоварване. Един от тях бе така добър да ни се представи и ни разкаже малко повече за себе си и за езерото. Всяка сутрин излизам и тичам тук, защото е много приятно. Чист е въздуха, няма коли. Понякога учениците, има наблизко едно училище, учениците ги карат тук да тичат. Ходех на риба с баща ми, обаче видях, че просто не е за мен, не ми се занимава. Чух, че има някакъв проект за велоалея, където ще се дори, ако го направя, че е много хубаво. Така аз ще излизам с колелото. На западния бряг на езерото е разположена националната гребна база Средец, която е специализирана за провеждане на тренировки и състезания в гребните спортове. За нормалното функциониране на тренировъчни процеси за възстановяването на олимпийската дистанция е необходимо основно почистване на дъното на езерото. За тези, които не практикуват професионално или тренират, има възможност за наемане на водни колела. В близост има и уютни заведения и кафенета, които основно се пълнят през почивните дни. Освен всичко, в района има голяма вероятност да се натъкнете на някои много любопитни животни, които да направят разходката ви още по-интересна. Особено често гущерите търсят внимание сред хората. Плуването в езерото е строго забранено, но пък има толкова други начини да си прекараш добре.